Здравейте, аз съм Светлозара, това е видеото нови покупки. Това са нашите най-нови покупки. Така, първата ни, ако сте гледали видеото, няколко дрехи, или както съм кръстил, че не помня, няколко дрехи, ако сте го гледали, сигурно е било на абсолютно същия фон. Дата Black. Трябваше да се подготвя. Отзад е леглото, много съжалявам за отвратителния фон. Пак казвам светлината, но вие си знаете причините. Така, първото нещо са тези клечки за уши, които са 100 броя. Решка. А вътре са 500 броя. На мен ми приличат на 100. Много са малко за 500. Но да счетем, че са 500. Не знам дали ще видите. Ето. Вижте, те са шарени. Опаковката е шарена. Ето. Махнати. Ето как изглеждат в обикновена опаковка. Много добра работа. Честно казано, вече сме ги отворили и сме ги ползвали. Мама не е доволна от тях, защото са, вижте ги, могат да се счупят в ръцете ти. Толкова са гъвкави. Хубаво е да са гъвкави, страхотно е просто, но не е страхотно това, че могат да се счупят всеки миг, в който ги вземеш. Следващото нещо. Друго е. Нов кълъв за фотоапарат. Днеска го купихме. И кличките. И следващите няколко неща, но да не знам. Вътре сме сложили вече фотоапарата. Днес го взехме в еди колко си 2 и нещо. Го взехме. Обаче вече го сложихме. Не мога да ви покажа. Ето как изглежда отвътре. Има хапка и отделение, в което могат да слагат аксесуарите. Въобще много ми харесва кълъва. Плюс е достатъчно твърд да се предпази фотоапарата. Дори да падне, нищо му няма. А тук има място, къде да си слагаш палеца, да си го слагаш за колана. Тук има каишка, която да е за през рамо. Но още не сме сложили, понеже има една сложна, как да нарека, джиджавка, която не мога да я разбера и ще помоля мама. Следващото са няколко неща за мартенички. Съжалявам, че казвам толкова рязко следващото, но трябваше да правя пауза между всеки предмет, а не ми се прави. Следващото са няколко неща за мартенички. Сърчица. Това са за нанизмане на мартенички. Това са червени бели сърчица, прозрачни. Купени са от един магазин за такива работи, за аксесуари. Ето още един. Купихме от 2 пакета. Ето, купихме по 2 пакета от всеки, защото там не бяха написали. Единственото, което ми харесваме с тях, страхотно е, че са прозрачни, защото те са по-яки и са сърчица и са червено и бяло, но единственият проблем беше при купуването и при самия предмет, че не се бяха написали бройка, точна бройка и дори не ни казаха на касата каква е точната бройка. Така че трябва препоръката ми за този магазин, както и на мама препоръката, е да напишат бройката. Те ни казват, че грамажа колко е. Грамажът не ни интересува ни бройката, но те не ни казват тая бройка и просто е, как да се каже, нечестно. Това пак смених фона, защото не ми беше удобно да стоя права. Тук съм си на бюрото и мога да се стоя колкото си поискам. Още малко ще паднат нещата. Следващата нова покупка не са от Jumbo, но ги прибрахме в тая.
Добре, да от джамбо са, но клечките за уши и тези двете последните неща, които ще ви покажа, са от джамбо. Обаче са само 3 и няма смисъл да правя покупки от джамбо. Бих искала да направя покупки от джамбо, но когато съберем повече покупки. Така, това е ароматизатор, или как ще наричам. Такова дет почиства водата с аромат на бор. Ароматизатор за тоалетна се нарича. И купихме и с аромат на лавандула, защото на мен ми хареса повече лавандулата. На мама пък, понеже сме пробвали лавандулата, на мама пък, понеже не сме пробвали бора, искаше да вземем и бора за пробен тест. Взехме и бора, и лавандулата, да си угодим на двете. Така. Малко интересничко изглежда така една до друга, особено като се отразяват